Запушването на двигателя, причинено от натрупвания на въглеродни отлагания, е често срещан проблем в съвременните автомобили, водещ до загуба на мощност, увеличен разход на гориво, светване на предупредителната лампа на двигателя, трудности при стартиране, повреди, скъпи ремонти и дори провал на тестовете за вредни емисии. За да реши този проблем, нашата лаборатория разработи Bardal 5-in-1 Engine Cleaner. Ултраконцентрирана формула, предназначена да проследява и разтваря вредните отлагания, които влияят върху работата както на бензинови, така и на дизелови двигатели. Тя действа на всеки етап от горивния процес. Преди за почистване на инжектори и клапани, по време на за защита на горивната камера и буталните сегменти и след за запазване на турбото, EGR клапана и филтъра за твърди частици. Формулата на Bardal използва безопасна и усъвършенствана технология за почистване, третиране и защита на всички части на двигателя. Избирайки Bardal, вие избирате дълготрайност и спестявате пари, удължавайки живота на двигателя си, а заедно помагаме за опазването на планетата, като ограничаваме разхода на гориво и замърсяването. Bardal. Nothing will stop you.